След 33 години демокрация, България все още не може да се освободи от изостанали от това време остро токсични препарати за растителна защита с изтекъл срок. Това са хиляди тонове пестициди. Повечето от тях се контролират, но има и много без охрана в остарели и рухнали постройки. Тези екобомби са на 261 места в цялата страна. Особено опасни са тези складове, които са в близост до водни басейни. Пестицидите са останали от някогашните теки за сета. Сега малко складове са държавни, повечето са общински, има и доста частни. Ето къде в момента в България има отровни пестициди. Най-много са в Оряхово – 240 тона и в Бойчиновци – 208 тона. Най-много отрови са струпани в областите Монтана и Видин – 972 тона, Великотърновска – 630 тона и Плевенска – 605. Те заринаха България, като в Биби Кубове е най-доброто, което в момента може да се предложи. В останалите складове са в пластмасови съде, протекли, попиват подпочвените води, особено опасно за здравето. 65 малки и 8 големи склада са неохраняеми. 119 склада според регистъра са в лошо състояние, а 53 са едновременно неохраняеми и в лошо състояние. България е складиран дори инсектицидът ДДТ, който уврежда черния дроб на хората, сърдечно-съдовата система, централната нервна система, причинява рак и аутизъм и се задържа десетки години в почвата. Забранен е от 72 година. У нас в началото затварят токсичните пестициди в огромни бетонови кубове с вместимост 4 тона. Това обаче спира след приемането на Стокхолмската конвенция, която изисква биби кубовете да са само за временно съхранение на тези отпадъци и в периода до 28-ма трябва да бъдат изнесени от страната. А до 2025-та останалите, които не са в бибикубове. Те самите се превръщат в опасен отпадък, тъй като вътре съдържат пестициди, които текат във времето и всъщност се замърсява и куба. В България имаме частни съоръжения, които по принцип могат да унищожават опасни отпадъци, но за съжаление те не са в състояние да изгарят пестициди. Особено на живачна основа. В рамките на българо-швейцарската програма, която завърши към края на 2019 година, са обезвредени почти 4000 тона пестициди. На останалото количество от порядъка на 2500 тона. За тях трябва да се търси допълнително финансиране. Тоест в момента колко са тоновете пестициди залежали на територията на страната? Около 2500 тона. Да видим дали тази цифра е точна. Сметнахме тоновете пестициди по регистъра на Изпълнителната агенция по околна среда към Екоминистерството и цифрата се оказа далеч по-голяма. Общият им обем е 10 833 тона. Сигналите за протекли кубове и замърсени площи не спират и през 2020 година Върховната административна прокуратура разпорежда на Министерството на околната среда и водите незабавна проверка за неправилно съхранявани пестициди на територията на цялата страна. Още в самото начало информацията при нас не беше изчерпателна. Получавахме постепенно и на парче, затова изисквахме допълнителна и с оглед мозайката и пълнотата на картината, която получавахме, давахме и допълнителни указания. По време на тази проверка е установено, че има налични пестициди, които са били в разрушени сгради, които са били загробени в земята и такива, които са близо били до водоизточници и с потенциална опасност за човешкото здраве и околната среда. Такива места са идентифицирани почти на 180-190 населени места, като в някои населени места имаше по два обекта. Бяха ни посочени 30-37 обекта, които според експертите в двете структури са били в най-плачевно състояние. И ние разпоредихме изпълнение на техните правомощия в насока такава, могат ли да бъдат обезопасени в спешен порядък. Негодните пестициди от склада в село Славовица, община Долна Митрополия,
бяха преопаковани и предадени за обезвреждане от страна на общината и то регламентирано на фирма, която има разрешително за дейности с отпадъци. И в резултат на това, че посетихме много населени места, получихме още повече сигнали, свързани с това, че евентуално склад, намиращ се в някое населено място, не е бил включен в списъка с приоритетните, а пък по оценка на жителите е следвало да бъде сторено това. Като най-високо рисково са оценени три складови помещения на териториалният обхват област Монтана и област Видин. Единият е в село Белимел, община Чипровци, другият е в село Дългоделци, а третият е в община Метковец. Не само, че са събрани тези стари препарати, тези количества, но са санирани и почистени самите помещения, в които до този момент са били съхранени. Освен това, на 31 август 2020 година е сключен договор с фирма, която извърши преопаковане и транспортиране за обезвреждане на негодните ПРЗ-та от 6 склада, община Долни Дъмник, община Червен бряг и община Искър. Крайният доклад, който пристигна във Върховната административна прокуратура през месец февруари 21 година вече, сочеше, че общо 29 такива места са били обезопасени и над 1000 тона препарати за растителна защита в различно агрегатно състояние от различен вид с различен състав са били транспортирани до съоръженията във Франция. От тогава до сега не са налице източници за финансиране за довършителните и съответно останалите препарати за растителна защита в двете области. Дали в складови помещения, дали в биби клубове. Ето на какъв склад за пестициди попаднахме във врачанското село Мало Пещене. Това някога в миналото е било мандра. Много отдавна е спряло да функционира като такава, още аз не съм бил роден тогава. Започнало да се използва като склад за пестициди. Колко са били като количество? От колко време е било? Нямам никаква такава информация. И съвсем наскоро, преди няколко години, 2-3 години, научих, че тук е бил склад за пестициди, а покрива е паднал вече може би над 10 години. И всичко това нещо тук е било в чували, не е било в някакви други кубове или нещо такова, било е в чували. Чувалите са изгорели от температурните разлики. Тук се вижда съвсем малка част от това, което е останало. Всичко е останало, не знам колко, се е измило и просмукало в земята. Долу в ниското има един геран много дълбок и много широк. Той е с диаметър някъде около 3 метра. Ако се изследва, вероятно ще излезе нещо. Понеже падна покрива на сградата, си го снеха от очет. Това се погреба, угроби се отдолу, отиде в подпочвените води. Кмета знае много добре, но казва, че няма какво да направи. Така че не знам какво изобщо е направено, най-вероятно нищо. Имате ли представа изобщо колко количество е било? Никой не знае. Нямам никаква представа. Хората, които са се занимавали тук, дето са работили в Теки за сед, и са отговаряли за това нещо, до един не са живи. Няма кого да попитам. Земята би трябвало да е общинска. Не е частна собственост, със сигурност. По българо-швейцарската програма са унищожени 3845 тона пестициди за над 39 милиона лева. След проверката на прокуратурата, 1000 тона за 10 милиона лева. На пръв поглед нещата изглеждат добре. Но част от отровите просто са преопаковани заради разкъсани чували. Дали обаче това е достатъчно? Не е достатъчно, първо, защото преопаковани са в пластмасови съди. Те трябва да бъдат незабавно изкарани от България. В момента тези бибикубове са вече опасен отпадък. И те така са ги направили един до друг, та вътрешните не могат да се контролират. Те текат. Това ли е съхранение на опасен отпадък? Внезапно решихме да извършим паралелна проверка. Бяха взети проби от почвите, от водите. Установи се ареала на разпространение на препаратите, защото на много места опаковките бяха нарушени, така както са оставени през 90-те години. Процесът по обезвреждане на пестицидите обаче върви бавно. На много от местата архива
на АПК и ТКЗС е загубен, т.е. количеството на пестицидите, което е било заприходено там, би могло да бъде предполагано, а не с някаква приблизителност установено. Това означава, че неоткрити заровени пестициди биха могли да се открият на още места в страната. На част от местата те са били произведени 60-те, 70-те години. Те са на 40, 50 и може би и повече години част от препаратите за растителна защита, но са много силни. Химическият им състав е почти запазен, т.е. опасните вещества са си там и продължават да бъдат опасни. В хода на проверката никой от контролните органи не подава на прокуратурата данни за извършени престъпления и извършители. До нас такава информация не е достигнала, независимо, че е изискана конкретна. И сме изпращали нееднократно допълнителни писма, с които изискваме информация от Министерство на околната среда и водите. Това се случи през 2021 година, случи се и през 2022 година. И питаме дали има възможност дейността да продължи, защото тя е в обществен интерес. При това е свързана с непосредствена опасност от засягане на живота и здравето на хората. Да си припомним, че общият обем на остротоксични пестициди с изтекал срок в цялата страна е 10 000 тона. И че при цялата мудност и забавяне от 33 години, те трябва да бъдат унищожени до 2028 година. А малките общини и фермерите нямат пари да платят за това. Само за биби кубовете в България сигурно ще трябва да дадат над 100 милиона. Бих определила с най-висок риск едно складово помещение, което в Долно озеро в община Вършец. Този склад по регистра на Екоминистерството е в добро състояние, но с лоша охрана. Нашата проверка показа, че охрана изобщо няма. И бих апелирала този склад също да бъде по-навреме саниран и обезвредени препаратите там, тъй като да, определено в добро състояние складовата сграда и съответно площадката, няма замърсяване около нея от стари препарати, но е в непосредствена близост до река Ботуня на около 50 метра. При една висока вълна, например пролетно снеготопене или някакви други бедствени ситуации, би се получило точно това. Да си припомним, че цели 73 склада, 65 малки и 8 големи, са неохраняеми, а 53 са едновременно неохраняеми и в лошо състояние според регистъра на Екоминистерството. Към днешния момент няма, повечето нямат огради, а за охрана въобще не можем да говорим, няма такава. Кметовете на общините, както и на населените места в съответните общини, са наясно, че трябва да се съхраняват и трябва да ги контролират. Най-добрият вариант в случая е всички тези обекти да бъдат обезопасени. Или пестицидите преместени на сигурно място, така че достъпа до тях да бъде невъзможен или пък ограничен. Или да се извърши това, което беше сторено в 29-те обекта, които бяха почистени. И след това пробите от почвата и водите казваха, че не е установено замърсяване. Тръгваме да проверим как се съхраняват пестицидите в Плевенско, където има най-много складове. Ето този склад между селата Крушовица и Градина по регистъра на Екоминистерството се води в добро състояние и с добра охрана. Охрана обаче не виждаме, а лентите не спират никого. Да, няма охрана, но те наблюдават склада. Има охранителни ленти, има знаци за опасност, предупредителни табели и така нататък. Складът се води държавен на Института по фуражни култури в Плевен. Дали обаче това е така? От отговора на директора на института, инженер Ивелина Николова до нас, става ясно, че институтът притежава актове за собственост, в които подробно са описани притежаваните сгради в имота, но и в двата акта такъв обект няма. Че институтът не е собственик на склада, потвърждава и поземлената комисия в община Долни Дъбник. Но когато през 2009 година проверка на гражданска защита Плевен констатира пестицидите там, им предписва мерки и те ги изпълняват, въпреки че по закон не са задължени. Миналата година при планова проверка беше дадено предписание за извършване на ремонтни дейности, тъй като предната стена на тази щерна, в която се съхраняват, имаше едно петно, което с жълто кафяв цвят.
беше дадено предписание да се отстрани. Тук констатирах, че предписанието е изпълнено. И въпреки мерките, този склад не е ограден надежно, няма охрана и всеки може да влезе. Законово държавата е прехвърлила поддържането на складовете, охраната им и унищожаването, а то никак не е евтино, на собствениците. В повечето случаи малки общини с нисък бюджет и малки частни фермери с още по-недостатъчен бюджет за такива разходи. Но това е прекалено скъпа услуга, която не бих могла да предвидя дали е по силите на която е да била община в България. Точно така се е случило и с конефермата в плевенското село Садовец. В 2007 година закупихме част от стопанския двор на бившето ТКЗС и тази постройка попаднала в него, но ние не знаехме. След 5 години, 6, разбираме, че има такъв склад и в него има някакви пестициди, които са запечатани. Дойдох от гражданска защита, от РИОСВ, тук проверки. Ние тогава разбираме, че сме купили в наследство такъв склад. Идват, проверяват го всяка година. От РИОСВ Плевен ни отговарят, че трябва да си потърсим фирма частна, която да дойде, която има такова разрешително да работи с такива вещества. Аз един път питах, то тогава беше 12-13 година, искаха 7-8 хиляди лева да го отворят. Пречени, защото имаме животни наблизо. Възможно ще търсим някаква, не знам, ще питаме колко пари, какво. Най-вероятно нямаме, защото възможност такава да плащаме такива пари, ако може държавата нещо да направи. И в град Плевен има складове с пестициди. На територията на общината има 5 склада за съхранение на препарати за растителна защита с изтекал срок на годност. 3 от тях са общинска собственост, един е държавна собственост и един е на Института по лозарство и винарство. 4 от складовете се стопанисват от общината. Дори държавния, който е в село Пелишат, също го стопанисваме ние и го поддържаме в добро състояние. По-настоящем собствениците на обектите, където се намират изоставените складове, са най-различни. На места те са пустещи, земи не могат да бъдат установени собствениците, на места са собственост на дружества с частен капитал, на места са общински терени и ако няма единен национален подход, струва ми се, че този проблем едва ли би могъл да бъде решен ефективно навсякъде. Най-голямата концентрация на пестициди на човек обаче е в Бойчиновци, Монтанско. 22 кг и половина. Там са складирани 52 биби куба с 208 тона пестициди. Кубите се появиха след като аз напуснах. Аз напуснах 94-та. Какво беше състоянието им доскоро? Това беше обрасло. Тук беше от всякъде. Мирише и сега си мирише, нали? Проблемът е друг. Бойчиновци, за съжаление, на практика няма кмет. Той не живее тук, не се интересува. И това е го подминало. Пусна сигнал на 23 юли 21 година. И от тогава се бави се решението. Тя изпраща сигнал до РИОСВ Монтана за неправомерно съхраняване на опасни отпадъци в урбанизираната зона на Бойчиновци в непосредствена близост до река Огост. Ситуацията в община Бойчиновци в последните няколко месеца наблюдавам и аз. Хората вероятно по някакъв начин са притеснени за наличието на тези 52 биби куба. Но към момента мога да отговоря, че притесненията са им повече от основателни. Защото състоянието на тези 52 броя биби куба в площадката в град Бойчиновци не изисква незабавна намеса за каквото и да било. Нито е нарушена целостта им, няма зловредно посегателство върху тях, нито е нарушена към момента хидроизолацията. Въпреки сигналите, които писахме, нито РИОСВ Монтана, нито кмета на Бойчиновци реагираха адекватно. След като пуснах сигналите, нищо не стана. Включиха се и хора от Бойчиновци, отново нищо не се получи. Аз пратих сигнали до всички възможни институции. През миналата година, в началото на годината е извършвана планова проверка и не е констатирано някакво нарушение или съответствие на този обект. След което, впоследствие се получава сигнал,
Предприемат се незабавни действия. Дава се предписание за изпълнение на община Бойчиновци в лицето на кмета на Бойчиновци. Впоследствие се извършва контрол по изпълнението на даденото предписание. Да, целостта е на хидроизолацията е възстановена и не изисква последващи действия. В показанията си до столичната следствена служба обаче, Величкова казва, че РИОСВ Монтана е излъгала, когато твърди, че кубовете са на 30 метра от реката, а те са на 10, че денивелацията не улеснява замърсяването на канала, а наклонът е точно към реката, че кубовете са извън регулацията на града, а те са в урбанизираната зона, че не са били констатирани нарушения при проверката на 14 юни 2021 година, а местни жители свидетелстват обратно. Не бих могла да кажа, че към момента е наложително или съответно притеснително последващ контрол, въпреки напрежението, което се създава в населението. То е немотивирано и излишно. Че реката не е на 30 метра, личи и от отговор на заместник министра на околната среда и водите Николай Седжимов до Величкова. Той казва, че тя е на 16 метра, а кубовете са по-високо от реката. В същото писмо от 30 март тази година той отбелязва, че площадката не е оградена, няма предупредителни табели и мирише. Докато 4 месеца по-рано, директорът на РИОСВ Монтана Деница Славкова пише до директора на окръжната дирекция на МВР Монтана по проверката, че по видимите стени на кубовете няма течове и не се констатира остра задушлива миризма. Нямам притеснение към момента специално за този обект. Отиваме на място да проверим какво е състоянието на кубовете. Те действително са на няколко крачки от реката и в момента се виждат по тях течове, а около тях и в момента се носи задушлива миризма. Оградата явно е поставена след намесата на Министерството в първите дни на април тази година. И докато по външните стени на кубовете се вижда, че са замазвани пукнатини, то никой не знае какво е състоянието на вътрешните и дали под кубовете не тече отрова към земята. Преди няколко месеца точно така се е стичало от кубовете към реката, разказва Бисер Петров. Той дори е заснел вадичката. Тук беше остра миризмата, особено лятно време, остра миризма. Правих няколко предложения тук към кмета на общината, но нямаше разбиране общо взето и грешно явно разбраха моите послания и за капак на всичко почнаха да ме заплашват, запалиха ми една кола. Кога се случи това? И началото на 2020 беше, като заплахите бяха още преди, през 2019 година също тогава правих тук разни репортажи за този обект. Тук всъщност имаше една баричка, то не беше изчистено, като сега как е. Имаше една баричка, но тук директно се стичаше. Сигурен ли сте откъде са идвали заплахите и подпалването на кола? Ами, доколкото имам информация, така всички в цяло Бойчиновци по това време казваха, ти вика само с кметската управа имаше разправия и резонно оттам е дошла и заплахата и самия палеж по всяка вероятност. Величкова също сигнализира за бездействие на кмета на Бойчиновци до РИОСВ Монтана. Аз съм посочила на кмета на Бойчиновци и съм изредила всички нормативни основания на закона за на управление на отпадъците. Този кмет не направи абсолютно нищо. Дори когато аз идвах юли, той викна полиция срещу мен. Въпреки това аз пуснах сигнала, при което скоро бях разпитвана Софийска градска следствена служба. След това съм разпитвана в ДАНС Монтана. И ще чакам да видя какъв е резултатът. Междувременно във връзка с тия сигнали дойдоха от МОСВ. И чак тогава нещо стана. А през цялото време РИОСВ Монтана прикрива кмета. Да, Министерството е наясно с този проблем. Сезирани сме няколко пъти, от една страна от граждани, от друга страна и от органите на областната администрация на Министерство на вътрешните работи. А РИОСВ Монтана през цялото време издаваха констативни протоколи, в които те бяха недостоверни, че са изпълнени предписанията, че адекватно се съхраняват тези отпадъци, което е абсолютно престъпление спрямо здравето на хората и околната среда. Търсим кмета на Бойчиновци Светлин Сретениев, за да го попитаме за упреците към него в бездействие, дали е заплашвал Величкова и Бисер Петров и по негова поръчка ли е запалена колата на Петров. Посред работния ден той отсъстваше от общината.
Оказва се, че и Величкова не се е виждала с него. Аз се опитах, обаче той се криеше, а днеска хора ми казаха, че направо е избягал, заедно с цялото управление, и е изчезнал, като разбрал, че идва телевизията. Той лично ме е заплашвал, как ще ме запали заедно с къщата, с мъжа ми и с медетки истории. Тогава отидох в общината при него и той извика полиция. И аз тогава пуснах жалбата до КПКОНПИ, до главния прокурор. По-късно кметът Сретенев изпрати писмен отговор до нас. В него той казва, че за кубовете се грижи сертифицирана фирма, че те имат гаранция 300 години, отрича да се е заел с кубовете едва след намесата на отговорните институции и заявява, че общината също не ги иска, но не може да се справи сама с обезвреждането им поради липса на съоръжения в България. Заплахите срещу Величкова и Петров определя като неверни и клеветнически. Сочи, че Величкова се е държала в общината с неуважение и че за нея е извикана полиция. И добавя, че заради твърденията за заплахи би могъл да търси защита на правата и интересите си. До сега нито един куп в България не е унищожен, макар че доста от тях вече са протекли. При всички положения прокуратурата и прокурорите, които конкретно работят по преписката, няма да престанат да се интересуват дали няма възможност цялата работа да бъде свършена. Най-добре за тези препарати, които са от бившите ТКЗС-та, нали, да се погрижи държавата, т.е. да има някакъв механизъм, нали, за да могат всичките наведнъж да бъдат иззети, са преопаковани, ако се наложи, и унищожени, нали, обезвредени един вид. Концепцията на Министерството е цялото количество да бъде обезвредено, независимо от това дали са частни, държавни или общински, но ще бъде започнато с държавните и общинските складове, тъй като количествата там са много по-големи. И след това ще бъде пристъпено и в частните складове. Трябва да направя такъв сериозен анализ. Къде са отишли парите и с каква ефективност те са оползотворение. Страшна картина е там. Министерството отново се насочва да потърси помощ в рамките на българо-швейцарската програма. Към момента се финализират преговорите по програмата и се надяваме, че ще бъде осигурен отново достатъчен финансов ресурс да бъдат обезвредени остатъчните количества. По експертна оценка, грубо необходимите средства са около 70 милиона. Те трябва да бъдат незабавно изкарани от България. Не могат да ни зариват и с пестициди, а едновременно и да ни вкарват отпадъци. Старите пестициди са национален проблем и сериозна екобомба. Те са замърсявали повече от 40 години, а до крайния срок за пълното им унищожение